Али и Мохамед стават приятели по неволя. Опитали се да излязат. Един човек ми даде несъществуващ адрес. Сега нямам никакви условия за живот. Едни приятели от центъра в Овча купел ми дават храна и вода, каквото им остане от техните помощи. Хляб и кисело мляко и един тънък дюшек. Мохамед имат и друг проблем. Законници, които трябвало да им осигурят външен адрес в София. И излязох. На мъжете е осигурен транспорт, вместо на обещания външен адрес, обаче, са стоварени пред бежанския център в Овча купел.